Тогава за какво значи това варяне? Виката е доведена по тези жоки. Кристино, значи тази вече ще пошумира. Само да си рекне да критично ще нанесем от золота. Излезе с поне от тук. А ти няма да излезнеш. Ти няма да излезнеш. Кого ухажваш сега? Бизнес център, хотел и спа. Земята и хората. От създателите на най-силното социално реалити. Заедно с човека, който прави новини. От екипа, който кръщава бедните. Който учи пенсионерите на самоотбрана. И който решава проблеми вместо политиците. Дневният ред на нацията. От 10 май. Само по TV7. Добър вечер, гледате късните новини на TV7, аз съм Николай Чадъров. В началото вижте накратко и по-важното. Вземам го. Все го правим. Ето го, ето го, ето го. Отговорно след малко в новините. Ще знаете депутатите автомобилите на Народното събрание? Има ли пари в бюджета за такава манипулация и колко са стари автомобилите на народните представители? Всичко в новините след малко. Референдум на 16 март ще решава дали Крим да влезе в състава на Руската федерация. Пеперудите, които днес полетяха в коларите на българския парламент, са част от рекламната кампания на телевизионното реалити на TV7 Картицата, което беше разкрито тази вечер по време на живото предаване. През целия ден всички медии разпространиха кадри как неизвестен мъж с маска на Спайдермен маса кутии с пеперуди в парламента. По време на обедната почивка на депутатите той отвори кутиите и просветите на света. Подобни екземпляри няма в България, заявиха правозащитници, които бяха извикани да приберат пеперудите. Те са внесени от чужбина, където вероятно са отглеждани в ферма, казаха експертите. Тази вечер стана ясно, че Стоян, който се грижи за животните в Картицата, е влезнал днес в парламента Спайдермен. Че отговорността за събитията поема, разбира се, Картицата разтърсване. И това не е шега, тъй като мотото шоу е нищо не е... Голяма радост на грейфуртите. Преди да се превърне такава, е била каква вида. И посланието е следното: всеки участник в Картицата може да се превърне в супергерой. За нас забранени територии и провокации няма. Веднъж се получи пълна паника.